Значи, не мога да разбера. Тук сега гледам. Слънцето е залязло. Ето. Почти не се вижда. Някъде. Тук има разни диви сливи израснали. Няма никаква опция тия панели да черпат ток от слънцето. Явно е някаква радиация. И сега да видим какво се случва. Какво се случва тук в системата. Системата се случва така, че 0,7 ампера, а и батерията се зарежда от слънцето. И имам ток в къщата. А часа е 8:30. Това е положението. Значи много добре. Но пада 0,6. Да. Тя се е заредила, между другото, батерията, но това е. Това е. Ето, пак отивам към слънцето. То няма слънце, то вече е залязло. Стъмнява се, ето. То вече е тотално към щатите отишло. И това е положението. Айде, чао.